Здравейте, уважаеми зрители! На 13 декември вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. На последното за тази година заседание на Общинския съвет в Добрич ще бъде разгледана актуализация на бюджета с близо 900 000 лева за тази година. Тя се налага от настъпили промени в приходите и разходите на общината. Предложението ще бъде гласувано на заседанието на Общинския съвет на 19 декември. 55 000 лева повече са необходими във връзка с увеличението на месечното възнаграждение на председателя на местния парламент и на общинските съветници от 1 юни тази година. Сумата от над 573 000 лева е била изплатена на производителна кооперация Наркоп Възход, пообразувана от районния съд в Добрич изпълнително дело срещу общината, заради което е подписано извънсъдебно споразумение. Планираните средства в бюджета за 2017 година за храна в детските градини също трябва да се завишат с 200 000 лева. Нарастването на средствата в детските градини се дължи на нови разпоредби, касаещи храненето, както и покачването на цените не само на хранителните продукти, но и на съпътстващите ги разходи. Увеличението на разходната част на бюджета изисква увеличение и на приходната част, затова се предлага актуализация по няколко направления. Квартал Изгрев в Добрич беше заплашен да остане без вода, което създаде напрежение на ръба на конфликт. Това съобщи в Добрич днес Камен Макавеев, фасилитатор по програма RAMACT. Програмата е съвместна на Европейската комисия и Съвета на Европа и от година тя ще действа само в България и Румъния, вместо както досега в 6 държави. Заседание на Общинския съвет за сътрудничество по етнически и демографски въпроси се проведе в община Добрич. Участие взеха освен постоянните членове на съвета също и представители на новосформираната в рамките на програма RAMACT местна активна група, включваща представители на квартали от общината с преобладаващо ромско население. Тоест това, което ние имаме като идеи в нашия обществен съвет, да се награди с идеите на RAMACT. И така, че да се идентифицират наистина проблемите от общността и да ги общината да се срещва, както ние сме говорили много пъти. След старта на водния цикъл в Добрич, водното дружество реши да прекъсне водоподаването в най-големия ромски квартал в Добрич през месец август заради неплатени от години сметки. Организирани са серия от срещи с местна общност, за да се намери решение на проблема, съобщи Камен Макавеев, фасилитатор на програма RAMACT. Видяхме, че всъщност един такъв конфликт ще се отрази много негативно не само на самите там потребителите, не само на този квартал, но той ще даде отражение и върху цялата община. В крайна сметка започнало поставяне на водомери и изключване на индивидуални споразумения между семействата, длъжници и дружеството. Вече има канализиран процес и ромите започнали да си плащат водата, обясни Макавеев. На срещата присъства и менеджера по програмата от Съвета на Европа, управлявана от Страсбург, Ана Оприсан. Тя съобщи, че от следващата година RAMACT ще действа само в България и Румъния. До сега по нея са работили 6 държави, но в двете хората са по-ангажирани с този процес. Програма RAMACT е на Европейската комисия и Съвета на Европа и се реализира от 2013 година в България. Над 20 общини са включени в нея. Акцентът ѝ е подпомагането на местните власти при осъществяване на политиката за приобщаване на ромите и други уязвими групи. Зачестяват джебчийските кражби. Внимавайте при празничните покупки. Още криминални новини в следващата хроника. Катастрофа с трима пострадали е станала с нощи около 19 часа по околовръстния път на Добрич в района на кръстовището за село Богдан. Установено е, че 46-годишен водач на лек автомобил Нисан при ляв завой отнема предимство на насрещно движещия се лек Volkswagen, управляван от 41-годишен шофьор. В болницата са настанени и двамата водачи. Първият с комоция, а вторият с чупен таз. 22-годишен пътник от Volkswagen е с болки в коляното. Няма опасност за живота на пострадалите, по случая образувано досъдебно производство. Товарен автомобил Штайер с прикачено ремарке се е обърнал и ударил в дърво в района на село Паскалево вчера около 13 часа заради несъобразена скорост. Няма пострадали при инцидента, съобщават от полицията. Задържани са двама – 23-годишен добричлия с 3 грама амфетамин и 19-годишна жителка на силистанинското село Кали Петрово за кражба на дамска чанта с 250 лева от търговски обект в Добрич. С
115 години организирано социалистическо движение в Добрич отбелязва БСП. През 1902 година в нашия град 11 души основават социал-демократическа организация. Днес партийните структури са във всяка община, а ръководството се стреми към привличане на млади хора. Няма отлив от БСП, напротив, и в последната година са подадени много заявления за членство, споделя областният лидер на партията Майя Димитрова. Основно работим върху това хората в града да ни повярват. И това го правим не само като членове на БСП и като общински съветници. Като общински съветници сме основно в събитията на града, т.е. това, което смятаме, че е в ущърб на града и което работи против гражданите на Добрич, ние винаги сме го изразявали като позиция. Годишнината ще бъде отбелязана в петък с тържествен концерт от 17 часа в залата на НТС, на който ще присъства и председателят на Националния съвет на БСП Корнелия Нинова. Бих искала след това честване всеки от нас да занесе от вярата, която имаме, от вярата, която се надявам да предадем и на самото мероприятие в дома си и да можем и всички да могат заедно с тази вяра да продължат напред, да бъдат живи и здрави и новата 2018 да бъде по-успешна. Целият разговор с Майя Димитрова можете да видите в рубриката ни Новини Плюс. Коледата е за всички е озаглава спектакълът, с който тази година Държавният куклен театър Дора Габе в Добрич ще зарадва децата в навечерието на Рождество Христово. Представленията със специалното участие на Дядо Коледа вече започнаха. На 17 и 23 декември децата в Добрич ще имат възможност да се срещнат с него в кукления театър и да получат подаръци. Необходимо е обаче родителите да установят контакт с добрия старец предварително. Началният час на дългоочакваните срещи е 11. Малки коледарчета пяха и танцуваха пред служители на фронт офиса на НАП в Добрич. Децата наричаха за здраве и берекет в приходната агенция. Малчуганите от детска градина 23 звездица, облечени в традиционни народни носии, поздравиха служителите на финансовата институция с предстоящите коледни и новогодишни празници. Те първи донесоха духа на рождественския празник и създадоха емоция и весело настроение. Децата пяха коледни песни. Решихме да ги уважим, за да им пожелаем светли и хубави празници, да им пожелаем здраве и това да им покажем, че децата, детските градини в град Добрич правят много и прекрасни неща за коледните празници. За трета година малки коледари поздравяват служителите на НАП, съобщи директора на финансовата институция Димитър Димитров. Правим го за здраве, за берекет, където казват хората, да зарадваме и децата с някой друг подарък. Да се надяваме, че всичко ще бъде добре и успехи, здраве и късмет през новата година на всички. По стар обичай, малките коледарчета пожелаха здраве, берекет и сполука. Колкото звезди на ясно небе, толкова здраве в тази къща. Кажете дружина на бъде. Децата получиха множество подаръци от служителите на фронт офиса. Това бяха новините на телевизия Добрич за днес, уважаеми зрители. Останете си с коледния дух и с нашата програма. Следва прогнозата за времето през следващите дни. От мен приятна и спокойна вечер. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Още тази нощ ще се заоблачи, а утре преди обяд и ще превали слаб дъжд. След пладне ще бъде предимно ясно и слънчево. Ще духа слаб вятър от запад-югозапад. Максимални температури 13, минимални 6 градуса. В петък ще е ясно и слънчево през целия ден. Вятърът от юг ще отслабне през деня и ще се усили до умерен късно вечерта. Максимални температури 15, минимални 5 градуса. В събота през целия ден ще духа умерен югозападен вятър, който ще донесе плътна облачност, а вечерта и слаби дъждовни превалявания. В неделя ни очаква захлаждане.
моделирай бъдещето си. Избери успеха. Фирмата Дива, водещ производител на мека мебел в България, търси да назначи и обучи тапицери. Отлично заплащане с възможност за увеличаване на дохода в зависимост от показаните резултати. Безплатно обучение от професионални тапицери в процеса на работа. Заповядайте на място при нас или изпратете автобиография на tediva@tediva.eu. Фирмата Дива. Дунав. Река с много история. На 13 декември в Младежкия дом в Добрич ще бъде представена експозиция 45 макета на паметници от културно-историческото наследство по поречието на Дунав. Област Добрич представя Арменската църква Свети Ованес Евангелист, дворецът в Бълчик и крепостта на Нос Калиакра. Експозицията ще бъде отворена до 20 декември. Вход свободен. Промоционални предложения за целия дом от мебелна фабрика Нов дом Ямбол. Изберете българското. Комбинация от високо качество и достъпни цени. Доставка веднага. Защото вашето удобство е нашият успех. Заповядайте във фирмения магазин в град Добрич, булевард Добруджа 24. Мебелна фабрика Нов дом Ямбол. Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy. Вашият надежден партньор. Piano Bar Melody с комплимент за празниците към своите клиенти. Piano Bar Melody ще работи за вас всяка вечер от 15 до 31 декември. С музика на живо и много приятни изненади при нас купонът винаги е на макс. Посрещнете и нова година в Piano Bar Melody. Очакват ви крехки пилешки ордьоври, баница с късмети и супер настроение. Кувертата е 40 лева. Резервирайте сега. Фирма Свет. Продажба и сервис на пожарогасители. Изграждане и поддръжка на системи за пожароизвестяване. Повече информация на svet-bg.com и на телефон 0888-384521. Стани част от иновациите. Прегърни победата. Гуми Ханкук и Реал Мадрид. Заедно като един. Бъдете едно цяло. Гуми Ханкук. Световен партньор на Реал Мадрид. В центрове Примекс. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност. Денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение. Инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.